кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Фалшиви имейли за грешка при изчисляването на осигурителната вноска за пенсия се разпространяват от името на Националната агенция за приходите в интернет. Към писмото е приложен чек за надплатени пенсионни осигурителни вноски с текст, който приканва да се кликне върху линк, за да бъдат възстановени над внесените суми. Този линк обаче съдържа зловреден код и при отварянето му компютърът на получателя може да бъде заразен с вирус, който да открадне лични и финансови данни, предупредих от приходната агенция. Като подател на фалшивото електронно писмо е посочен директорът на дирекция Бюджет и финанси в НАП. Приходната агенция не е изпращала имейли с подобно съдържание до потребителите. Оттам предупреждават, че това представлява класическа форма на фишинг атака, чрез която се цели опит за кражба на лична информация в интернет, потребителски имена за достъп, пароли, банкови сметки и други. Фишингът представлява опит за измама, умишлена заблуда, която цели да подлъже потребителите да разкрият лична или финансова информация. Извършителят изпраща електронните съобщения с чужда самоличност, като се представи от името на държавни банкови институции. Ако опитът за измама успее и потребителят предостави доброволно исканата информация, впоследствие тези данни могат да се използват за измама и източване на банкови сметки. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.